Хибридната поща и таргетираните рекламни съобщения, съпътстващи сметки за ползвани услуги, извлечения по банкови карти или други персонализирани съобщения, са сред най-използваните канали за комуникация с клиентите. Direct Services е специализирана фирма за отпечатване и производство на големи обеми писма и рекламни материали. Ето как е организиран процесът при нас. Нашите IT специалисти получават масиви от данни с променлива персонална информация за всеки получател. Осигурен е сигурен трансфер и защитени сървъри за съхранение на тази чувствителна информация. Подготвят се персонализираните лични съобщения, групирани в файлове за печат. Готовите файлове се зареждат на машините и се отпечатват върху брандирани или рекламни бланки, които предварително произвеждаме по друга технология. Отпечаталите бланки се сгъват и пликоват автоматизирано на най-подходящата машина за съответната задача. В плика могат да бъдат вложени рекламни материали с различни формати, произведени на различни хартиени медии. В прозореца на пощенските пликове, които също са произведени предварително и са брандирани, се виждат адресите на получателите. Готовите писма се предават на пощенски и куриерски фирми и се доставят до крайния получател в максимално кратки срокове. Direct Services. Thinking in Systems.